Има ли правилен и грешен начин за изпълняване на лицеви опори? Колко грешки може да допуснем? Има ли една грешка, която най-много трябва да внимаваме за нея? Ако искате да разберете, гледайте клипа. Говорихме се за правилна позиция по време на лицевите опори. Кои са грешките, които най-много може да допуснем? Разбира се, започваме от ходилата, тя да са изкривени, колените да са отпуснати надолу и да са сгънати, задника да е отпуснат, съответно да стърчи нагоре към тавана, кръста да е надолу, корема да е отпуснат. И грешката, за която днес ще ви говорим, която според нас е най-фрапантна, е раменете и трапеца да са в ето тази позиция. Лопатките вече са събрани навътре, избутваме трапеца към ушите, съответно позицията си е доста неприятна, ако я правим в дълготраен план. Ако направите 3-4-5, няма да усетите особена разлика, но разбира се, ако си правите по една 2 седмици на тренировка, след 2 седмици вече ще сте скапани и ще се чудите защо имате скапано възпаление. Какво мога да се причиня? Кои са контузиите, които може да се получат заради тази простотия? Така. Първо, както казахме, започваме от възпалението, понеже го споменах преди малко. В тази позиция притискаме медиалния нерв, напрягаме трапеца допълнително, може да спрем дори частично кръвообращението и съответно главата да ни се усеща леко по-лека, както споменах сега. Главоболие? Главоболие, мигрена или пък причерняване. Така, други проблеми, които могат да се случат. Изпитвал ли си някога възпаление? Да. Какво и къде? Рамото, shoulder impingement. Прекрасно. Shoulder impingement, това е много популярен термин и какво се получава тогава? Загуба на сила, болка, ограничен обем на движение. Отделно, ако ни липсва мобилност, разбира се, тази позиция ще ни е доста трудна за изпълнение и да я правим няма да ни помогне по никакъв начин. Опитайте се, когато пускате надолу, да се изстреляте леко напред, съвсем малко, да вдигнете таза на нивото на гърба, корема да е стегнат и от тук вече лопатките да са избутани максимално навън. По този начин го няма притискането, няма е болката, левела на трудност се вдига доста, значително, 2, 3, 4, 5 пъти и изисква по-голям контрол и по-голям фокус върху самото упражнение. Не може да си позволим да го изпълняваме толкова бързо, но за сметка на това ефекта, ти ми кажи набързо, докато едвам дишаш, има ли по-голям ефект или ти е по-лесно? Няма нужда за повече коментари. Както виждате в момента, позицията, която изпълнява Ники, е доста по-тегава. Опитвайте се да го няма ето това движение с избутването на лопатките нагоре, с завъртането, с притискането на трапеца и изместването на раменето в предна ротация. Искаме да избутаме лопатките навън, да ги натиснем надолу и да се запазим гърба изцяло изправен. Някакъв съвет, който би искал да дадеш? Да. Как да се научите да ги изпълнявате правилно? Никога няма да се получи правилно, ако се опитвате отгоре и все още сте зле с координацията си. Почнете това, което направих аз. Легнете на земята, снимайте се и вижте дали можете този контрол да го правите вие самостоятелно долу. Ако успеете, просто трябва да се научите да задържате тази позиция. Или от тук натиснете раменете надолу, стегнете гърба, приберете брадичката, фокусирате се всичко да е там, където му е местото и от тук следва само да се изправите и да задържите тази позиция. В момента, в който усетите, че от тук тръгнете и изпуснете, това е момента, в който да знаете какво търсите и малко по малко да изградите сила там, където я нямате. Така, начинът, по който го показа Ники, изглежда доста лесен. Разбира се, вие на трето повторение най-вероятно ще колабирате и ще ревете, че се връщате при мама. Какво трябва да направите в такъв случай? Гледайте ни клиповете, образовайте се малко, намерете правилна информация, упражнявайте се вкъщи, бъдете постоянни и ако желаете, понеже цял ден се навираме този телефон в устите, ни пратете DMS помощ, трябва нов микрофон, защото го скапахме. Да, аре, пуснете на колевче да си вземем микрофон, че вижте какво се случва. Моля ви, до следващия път.